Мои стихове. Имах нужда да имам приятели, а не зли, коварни друзя. Имах нужда не от предатели, да се галят егото с пера. Имах нужда от истинско слово, да се срещна с него и тук. Но оплитат ми нишки в бозово. От не един творец, а и друг. Най-лесно се теглят лукуми. За природата наша и в думи сложни се вплита любов. Фалшива и гневен зов.